с 64 на второто място. Аритметичните сметки показват едно. При победа сините ще изпреварят Лудогорец с точка на върха. Едва ли футболистите на Николай Митов ще сбъркат в оставащите кръгове до края на шампионата. Равенството ще бъде добър знак за Лудогорец, но едва ли тима на Ивайло Петев ще играе за реми в тази среща. Всеки момент главният съдия на двубоя Георги Йорданов ще изведе 11-торките на Лудогорец и Левски. Преди да го стори, ще разберем стартовите състави от Мартин Томанов, с когото ще имам удоволствието да коментирам това голямо дерби. Добър вечер и от мен. Наистина матча предстои двубоят, който трябва да определи новия чемпион на България. Дали ще е новият или старият, това ще разберем след 90 минути на стадион Георги Аспарухов. Виждаме, че Георги Йорданов, главният съдия на този двубой, извежда 22-мата, които ще решат титлата в българския шампионат, който за втора поредна година е изключително оспорван и един от малкото на европейския континент, който ще бъде решаван до последно. Естествено, всичко може да не бъде решено в днешния двубой. И Нуно Пинто беше другият футболист, който се присъедини към Стефан Велев. Който отсъди тъч за Лудогорец. Йордан Минев го изпълни. Хубаво подаване зад гърба на защитата. Това е опасност. Какво лошо овладяване на топката и няма грижи за Пламен Илиев. Това беше много добро положение за отбора на Лудогорец. Първата по-интересна атака пред една от двете врати. Имаше някои хубави положения, но като цяло чистите голови липсваха. А сега феновете на Левски правят и заря, за да бъде шоуто пълно. Феновете на Левски правят каквото могат, за да подкрепят своя любим отбор в похода към шампионската титла. Ще се позабави началото на второто полувреме. Изключителни пироефекти, бяха запалени и факли. Огън в трибуната зад вратата на Пламен Илиев. 13 000 сини фенове се надяват само на едно. Победа за домакините. Около 200 са привържениците на състава от Разград. Всичко вече е готово. Начало на второто полувреме. Левски срещу Лудогорец в директен спор за титлата в Нюсел. От Станислав Ангелов, който получава между другото последно предупреждение от Георги Йорданов. Бързо изпълнение, 1-1. Това е възможно за лудогорци. Дали това няма да е гол? Чудесно спасяване на Пламен Илиев. Заспаха бранителите на сините. Бързо беше изпълнен фаул, след което най-чистото положение беше пропиляно от футболиста на Лудогорец, след което много грубо влизане на Козми Моси в краката на Стефан Велев, струва ми се. И деветия жълт картон е в ръцете на главния съдия Рене Михелич, играчът, който беше фаулиран. Брутално влизане на Козмин Моци. Първо обаче гледаме положението на Лудогорец. Наистина най-чистата ситуация от началото на срещата. Ето я добрата намеса на Пламен Илиев. Чисто положение пред Кишада. А това е бруталното влизане на Козмин Моци долу, ниско в глезена на Рене Михелич. Мисля, че червен картон би бил оправдан в тази ситуация. Подобно нарушение извърши и Станислав Ангелов през първото полувреме. Станислав Ангелов в ляво към Йорданов. Стартира Жоао Силва. Към него е подадена топката, удар с глава покрай вратата на Владислав Стоянов. Левски натисна в последните минути. Все по-често сините се застояват пред наказателното поле на Владислав Стоянов. Отново атаката. Центрирането. Удара с глава на Жоао Силва. От място нямаше как да придаде необходимата сила на топката. Търси ъгълът, които не спират да окуражават мощно своя любим отбор. Атака на Лудогорец сега обаче може да се развие добре. Удар право в ръцете на Пламен Илиев, който плонжира. Ако трябва да сме честни, ще признаем, че изстрела на Марселиньо нямаше достатъчно сила. Не беше и добре насочен, така Пламен Илиев спаси. И веднага Левски се устремява напред да се изправи на крака. Удобен момент смяната в отбора на Николай Митов да бъде извършена. Беше част от тима на Станимир Стоилов в онзи невероятен европробив.
О, какво хубаво подаване, няма засада. Това е шанс за Лудогорец да реши всичко. Невероятна възможност за шампионите и отново гол няма. Втора чиста ситуация и за втори път Пламен Илиев не е затруднен. Ако при първия случай вратаря на Левски успя да отрази, сега положението за него беше далеч по-лесно. Никаква засада. Ето още веднъж това положение. И пак Кишада прибра топката, успя да финтира Дъсли Мюлдер, но подсигуряването на Йордан Милиев свърши прекрасна работа. Огледална ситуация на първия пропуск на Кишада. Може би не му липсваше увереност при това положение. Можеше да стреля още тук. След това стана много неудобно. Мюлдер. Хубаво подаване към Стефан Велев. Той може да върне топката назад. О, какъв пропуск! Владислав Стоянов с решаваща намеса. Държи се за главата Базил де Карвалио и не може да повярва, но това не е гол. Увиснаха защитниците на Лудогорец. Може би първата грешка в тяхната отбрана. Стефан Велев мигновено извади топката към Базил де Карвалио. Отново възможност за централния нападател и пак Владислав Стоянов е на своето място. Само в рамките на няколко секунди Владислав Стоянов направи така, че Базил де Карвалио да се превърне пък в грешника на Левски. Страхотно изиграна ситуация от Стефан Велев. Вижте обаче колко бързо скъси ъгъла Владислав Стоянов. По-богатство да имаш такива вратари, като Владислав Стоянов и Пламен Илиев. Двамата са в разширения списък на Любослав Пенев за контролите Александров. По-скоро Иван Стоянов беше това. Отнета топката Илиян Йорданов с едно докосване и нарушение срещу Кристовал Рамос. Дали няма да видим поредния жълт картон? Точно така. Той е в ръцете на Георги Йорданов за Любомир Гулдан, което означава червен картон. Споменахме, че по начина, по който се развива матча, трудно двата отбора ще завършат в пълен състав. Това се случва в 85-та минута. Любомир Гулдан оставя своите с човек по-малко за ето този фал и отново ми се струва правилно решение на Георги Йорданов. Безупречен Георги Йорданов. Няма две мнения по въпроса. Любомир Гулдан с фал за втори жълт картон. Получи го и сега Лудогорец ще трябва да играе с 10 души. Останаха в ариергарда на сините. Сега се измъква Гари Родригес, но това негово отиграване, отражение на цялостното му представяне. Всички възлагаха огромни надежди на Гари Родригес, който в тази съботна вечер на стадион Георги Аспарухов не показва най-доброто от себе си. Пасът беше хубав към него, изпусна го Кайсара, но не успява от въздуха да върне топката. Вижте къде беше застанал централният нападател Базил де Карвалио. Това положение в миналото сините. Станислав Ангелов. Вляво е Рамос. Петима футболисти в синьо чакат на границата на наказателното поле. Топката изпратена точно там. Възможност за Дъсли Мюлдер, но пасът му към де Карвалио не стигна. От крака на футболиста на Лудогорец попада право в ръцете на Владислав Стоянов. Може да стане изключително опасно, ако топката беше стигнала до Базил де Карвалио. Сега без да бърза и Станислав и Владислав Стоянов спечели някой друга секунда. Тук се повтаря година по-късно на Георги Аспарухов. Вместо ЦСКА обаче на терена е Левски. Центриране в наказателното поле. Козми Моц играе с глава, успява много важна намеса да врати топката за Жуниор Кайсара. Двама срещу един. Дали пък лудогорци няма да сложат финалната точка на този спор? Иван Стоянов, възможност изстрел, спасяване на Пламен Илиев. Веднага в Пламен Илиев към Стефан Велев. Абсолютно сам Илиян Йорданов. Отвориха се неимоверно и двата отбора. Йорданов ще играе 1-1 с Йордан Минев. Успял да го преодолее, след което центрира. Но отново дълго беше подаване тук към Даниел Димов. Той успял да играе с топката. Минута и половина от продължението вече изтече. Много добра намеса на Жуниор Кайсар. Успял да отнаме топката от Даниел Димов. Мюлдер. Откамане от Николай Митров да изпрати топката в наказателното поле. Тя стига до Станислав Ангелов. Съвсем сам вляво е Илиян Йорданов. Удар и гол! Гол на Станислав Ангелов. Левски може би ще грабне титлата. Невероятна развъзка на този дуел, уважаеми зрители. Виждате какво става по трибуните. Левски нанася своя удар във втората минута. Отдаденото от съдията продължение. Едва ли и такава драма сме си очаквали, че ще се случи, но Левски е на път да изтръгне титлата от ръцете на Кирил Домусчиев и на всички в Лудогорец. По подобие на случващото се
в Загреб, когато всички лудогорци легнаха на терена, след като получиха гол в продължението в същата гледка. Сега се повтаря на стадион Георги Аспарухов. Ето го положението, ето го удара на Станислав Ангелов. Имаше рикошет, струва ми се, Базил де Карвалио. Трябва да видим още веднъж. Но по-скоро Базил де Карвалио отклони тази топка. Не, Мичел Бургзорг. Резервата Мичел Бургзорг с това докосване, което може да косва защитата на титлата за неговия отбор. Невероятно, но в трети важен матч Левски печели, може би в даденото от съдията продължение. Николай Митов е изгонен, но какво от това? Неговия отбор е на път да стигне до невероятно ценен успех, който ще доближи само на крачка сините от титлата в Нюс 7 футболно първенство. Виждате какво се случва. Митов сред феновете. Самия той не може да повярва на това, което вижда, но Станислав Ангелов, Мичел Бургзорг, а и може би Жуниор Кишада направиха така, че Лудогорец най-вероятно ще загуби този двубой. Най-вероятно и главният съдия ще даде някоя друга минута продължение, защото след гола не се играе вече в продължение на минута и 20-30 секунди. Невероятни емоции, уважаеми зрители на стадион Георги Аспарухов. Такива бяха те преди година, но сега може би да умножим тези емоции по две. Имат ли сили обаче лудогорци да отговорят? Козми Моци в ролята на централен нападател. Топката стига до Жуниор Кайсара. Той я праща в наказателното поле. Кишада. Много центрирана. Дяков. Отново центриране. Успява да изчисти Даниел Димов. Подкамват феновете на Левски, главния съдия да даде последния съдийски сигнал. Той не го прави все още. Може би ще даде последен шанс на Лудогорец. Но топката излиза в аут. И нищо чудно след неговото изпълнение сините да започнат с празненствата. Невероятна развръзка, страхотна битка, 95 минути на стадион Георги Аспарухов. А Левски е на път към 27-на шампионска титла. Гледа си часовника Георги Йорданов. И в този момент чуваме последният съдийски сигнал. Левски Лудогорец 1-0. Автогол на Мичел Бургзорг, който може би е с цената на загуба на титлата на Лудогорец. Левски изпреварва Лудогорец с една точка, 2 кръга преди края. Уважаеми зрители, страхотна драма на стадион Георги Аспарухов. За вас удоволствието да коментират този двубой имаха Илиян Енев и Мартин Томанов. Ще ви оставим с атмосферата, която създават феновете на Левски, след това и първите отзиви след този невероятен сблъсък.